Зовущу Христу к ученичеству небесному, усердно последовав. Светия апостол и евангелист Матей, известен още като Левий, бил син на Алфей и живял в галилейския град Капернаум. Името Матей означава дар от Йехова. По професия бил митър, т.е. човек, събиращ данъците от юдеите. Съотечествениците му го презирали и странели от него, защото митарите се ползвали с лошо име, били користолюбиви и нагли и хората ги смятали за предатели и изменници на своята страна и Бога. Макар и да бил грешник, Матей бил по-добър от превъзнасящите се със своята мнима праведност фарисеи. Един ден Господ спрял своя взор върху този презиран от всички митър, когато седял край митницата и го призовал да го последва. Митърят приел с цялото си сърце поканата и веднага го последвал, оставяйки дом, работа и богатство. В радостта си Матей направил голямо угощение в своя дом и поканил Иисус Христос. На трапезата се събрали и неговите съседи, приятели и познати. Те също били грешници и митари и седнали заедно с Господ и учениците му. Там присъствали и някои книжници и фарисеи. Те като видяли, че Иисус Христос не се гнози от грешниците и митарите, а напротив, седи заедно с тях на трапезата, започнали да роптаят против него. А Господ им отговорил, че болните имат нужда от лекар, а не здравите, и че е дошъл да призове грешниците към покаяние, а не тези, които считат себе си за праведници. Призоваването на Матей станало с думите «Милост искам, а не жертва». Матей, 9 глава, 13. Обръщането към Христа станало повод да се посочи милостта като най-драгоценна жертва, която последователите на Господ могат да му принесат. Мнозинството от юдеите приели само материалния характер на жертвоприношението, а останали чужди на вътрешния дух и възвишеното й значение. С този цитат от старозаветния пророк Осия, Господ неведнъж се обръщал към първенците на юдейския народ. Скоро Матей се удостоил да бъде причислен към лика на 12-те избрани апостоли. Заедно с другите ученици той съпровождал Иисус Христос при пътуванията му в Юдея и Галилея, слушал божественото му учение, виждал неговите чудеса и бил свидетел на кръстните страдания и изкупителната смърт на Спасителя и след това на възкресението и възнесението. След слизането на Светия Дух на Петдесетница, Матей заедно с другите апостоли отначало проповядвали Евангелието в Палестина. Но когато дошло времето Христовите апостоли да се разпръснат по другите страни и народи, иерусалимските християни го помолили да им остави записани делата и учението на Господ. Другите апостоли, които по това време били в Иерусалим, дали съгласието си той да изпълни молбата им. Изпълнявайки общото желание, свети Матей написал Евангелието около 41 година. Това е първата по време свещена книга от Новия Завет и за това заема първо място сред тях. То било написано на арамейско наречие и било предназначено за християните юдеи. Евангелието представлява съчетание от записани събития от живота на Иисус Христос и етични поучения.
Всичко е представено системно и методично, което от самото му появяване го е направило широко разпространено. И го остави в неправди, и злато отверг лихоимства, и го правди прите. Когато напуснал Йерусалим, апостолът проповядвал Христовото учение в много страни. Той преминал през Сирия, Персия и Мидия, обиколил цяла Етиопия, която му се паднала по жребий. Накрая, наставен от Светия Дух, дошъл в земята на канибалите, при един чернокож и звероподобен народ. Там в един град на име Мирмени създал малка църква, в която поставил за епископ своя спътник Платон. А апостолът се изкачил на близката планина и пребивавал там в пост, като усърдно се молил на Бога за обръщането на този неверен народ. Тогава Господ му се явил в образ на прекрасен юноша и му дал жезъл, като заповядал на Матей да слезе от планината и да го забие пред вратите на устроената от него църква и добавил: от този жезъл с Божията сила ще порасне високо дърво и то ще дава обилен плод. От корена му ще потече извор на чиста вода. Като се умият във водата, човекоядците ще придобият благообразие на лицето и всеки, който вкуси от плода, ще забрави зверските си нрави и ще стане добър и кротък човек. Свети Матей слязал в града и тръгнал към църквата да изпълни заповяданото. По пътя той срещнал жената и сина на местния княз Фулвиян, които били обзети от бесове, и ги освободил. Когато отишъл до църквата, апостолът забил пред вратите и жезъла, който в същия час се превърнал в голямо дърво с прекрасни големи и сладки плодове, а от корена му бликнал извор. Целият град се стекал, за да види чудото, а народът вкусвал от плодовете на дървото и пиел от чистата вода. Свети Матей застанал на високо място и проповядвал Божието Слово на събралите се хора на техния език. Те повярвали в Иисус Христос и апостолът ги кръстил в чудотворния извор. И според казаното от Господ, кръстилите се човекоядци излизали от водата с благолепни лица и бяла кожа, придобивали не само телесна, но и душевна белота и красота. Като научил за станалото, князът отначало се зарадвал за изцелението на жена си и сина си, но като видял, че хората оставят боговете си, по бесовско внушение решил да погуби Свети Матей. Фулвиян отишъл с войници да хване апостола, но когато наближил храма, небесна светлина озарила Матей, от което князът ослепял. Тогава се помолил на апостола да му прости съгрешението и да го изцели. Свети Матей го осенил с кръстното знамение и му дарувал зрение. Князът обаче, заслепен от злоба, отдал чудото не на Божията сила, а на вълшебство. Хванал апостола и заповядал на мъчителите да го хвърлят на земята, да приковат ръцете и нозете му с гвозди, да го засипят със съчки и клони смола и сяра и да го запалят. Тогава Господ извършил чудо пред очите на всички. Когато огънят угаснал, Свети Матей се оказал жив и невредим. От това князът се разярил още повече и заповядал отново да го запалят. Той наредил да донесат неговите 20 златни идола и да ги наредят в кръг около огъня, като ги призовал на помощ, за да бъде изпепелен апостола.
А в огъня свети Матей се молял Господ да покаже непобедимата си сила над езическите богове. Внезапно огненият пламък с гръм се устремил върху златните идоли и те се разтопили като восък. Много от присъстващите неверници били изгорени. От разтопените идоли изригнал пламък, който в образа на змей се устремил към Фулвиян. Князът не могъл да избяга, докато не помолил смирено апостола да го избави. Свети Матей смъмрил пламъка и огнения змей и им забранил да поглъщат хората. Тогава Фулвиян поискал да извади апостола от огъня, но той се помолил и предал светата си душа в Божиите ръце. Князът наредил да донесат златен одър, да облекат свети Матей в скъпоценни одежди и да го внесат в двореца му. Той разбрал, че свети Матей не е вълшебник, но все още неутвърден във вярата, отново бил изкушен от бесовете да изпита Бога. По тяхно внушение Фулвиян наредил да направят железен ковчег, да сложат в него тялото на мъченика, да го запечатат и да го хвърлят в морето. Той разсъждавал в себе си последния начин. Ако този, който запази Матей невредим в огъня, го опази да не потъне във водата, значи той е единият истински Бог. Така и станало. През нощта свети Матей се явил на ученика си епископ Платон и му казал да отиде на следващата сутрин на изток от княжеския дворец и да вземе мощите му, които били изнесени на сушата. На следния ден Платон заедно с много християни отишли на посоченото място, намерили железния ковчег и го взели. Като научил за това, князът дошъл със своите велможи, повярвал и изповядал, че и Исус Христос е Господ. Той паднал пред ковчега, покаял се и след като бил поучен от епископ Платон, в светата вяра се кръстил. Когато Платон положил ръката си върху главата му, за да му даде ново име, се чу глас свише: „Нека Фулвиян приеме името Матей“. Скоро той предал на друг княжеската власт, отказал се от суетата на света и бил удостоен с презвитерски сан в църквата. Когато след 3 години блаженият Платон починал, апостолът се явил на Фулвиян във видение и го увещал да приеме епископския престол. Презвитерът приел епископството и се потрудил за Христовото благовестие така, че отвърнал мнозина от идолопоклонството и ги довел при Бога. След дълъг и богоугоден живот, той завършил земния си път и преминал към Бога. Иже тебе ради Богу, Отец пророк Давид. В Стария завет жертвите имат предобразен характер и предвещавали великата жертва, която щяла да примири Бог и човека. Тази жертва се принесе в лицето на Господ Иисус Христос и тя отваря отново райската врата за хората да се върнат при Бога. А жертвата на милостта очиства склонността на хората към грях и опитомява с вяра в човека. Тя е пътя към правдата в обществото и щастието за всеки. В проповедта на планината, описана от светия апостол и евангелист Матея, той отбелязал: „Блажени милостивите, защото те ще бъдат помилвани“. Матей 5:7. Apostole святи, Евангелисти
прегрешений оставление подаст душам